Здравейте, приятели! Аз съм Алекс, а вие сте с нашия бухтив канал Четатли двама. За днес имаме нещо много специално за вас, а именно интервю с един тепърво изгряващ и започващ, как да кажа, своята писателска кариера, български автор. За мен е удоволствие да ви представя и да благодаря за възможността да взема това интервю от Десислава Чучумен. Здравейте от мен! Деси е един от най-новите български автори на Orange Books, които ние много харесваме също. Нейната книга се казва 12 часа преди Коледа, просто да демонстрирам вълшебната корица. И след малко директно започвам да задавам неудобни въпроси на Деси във връзка с плато и на автор, и то некакъв да е български автор, което, както всички знаем, носи една известна смислова натовареност, която според мен е крайно време да я развенчаем. И да задавам интересни въпроси във връзка с книгата. Деси, като начало, би ли била така добра да се представиш на нашите зрители, да, така отгоре-отгоре и набързичко с какво се занимаваш, защото аз съм сигурен, че както много хора, които се занимават с изкуство по една или друга форма в България, си като Батман през деня. Нещо друго, вечер, автор. Познах ли? Абсолютно си прав. Аз съм Десислава Чучуен. Радвам се, че имам възможността днес да направим това видео. През деня работя в голяма финансова институция и там съм в ролята на PR менеджер. Управлявам дигиталното съдържание, което се създава за една от най-големите български банки. И общо взето с това се изчерпва моята дейност там, включително понякога и организацията на събития и други пиар активности. Mm-hmm. Тоест да разбирам, че как да кажа, с организацията на времето и възможността да намираш време за всичко някакси се подразбира. Тоест и професията ти те научила на това и как да кажа аз, живота ти се налага да го правиш. Въпросът ми е продиктуван основно от това, защото аз лично знам за мен колко е трудно да успяваме да се занимаваме с това, което правим с Рая, имайки преди, че имаме дневна работа и дете. Не мога да си представя на теб какво ти е, нали? Защото да напишеш книга и да снимаш едно видео са така доста различни неща. И в този ход на мисли, кога и как намираш време за писане? Като цяло, това е моя хобби, което до някаква степен оправдава свободното време, защото когато човек много силно обича да прави нещо, той намира време. Независимо от това колко му е натоварено ежедневието. И писането е времето, в което отделям време за себе си, нещо, което обичам да правя и ме разтоварва. Пренасяме в наистина едни различни светове, в други реалности, които не са стандартните от ежедневието ни. Събития и ситуации, в които попадаме всеки ден. Трудно се намира време, не мога да кажа, че е лесно. Мисля, че това ще потвърдят всички други, поне български автори. В интерес ли с който съм говорил, всеки твърди, че краде буквално от времето си, за да може да се посвети на това, което харесва именно писането. Да, и реално 12 часа преди Коледа е писано основно през нощта, в така ранните часове на деня. Към 4 сутринта, което предполагам, добавях час от, как да кажа, от особената и магия. Ще ни разкажеш малко повече за самата книга. Каква е историята зад нея? Защо 12 часа точно преди Коледа? Защо Коледа? Като цяло Коледа е един от любимите ми празници. И въобще празниците са един момент, в който хората забавят малко темпото, събират се с близките си, опитват се да направят красиви неща за себе си, за околните, да комуникират очи в очи, нещо, което в наши дни все е по-трудно да се случва. Избрах не случайно точно този момент, защото той сам по себе си е вълшебен за мен. И това е времето, което още от деца вярваме, че мечтите ни и не толкова лесно осъществимите неща, да ги кажем, не толкова лесно осъществимите цели могат да се случат наистина. Разбира се, с необходимите постъпки, необходимите действия и желанието да работим върху това да се случат. Така че не е случайно избран този момент. Всъщност това е моето любимо време в годината, в което аз имам най-много време за четене. Затова тази книга е идеална за четене точно по празниците. Абсолютно. Не само заради съдържанието, макар че преди всичко заради него. Но тя разказа една история, която е стартира 12 часа преди Коледа на двама души, които са доста натоварени в ежедневието си, работата им е приоритет. Включително и поради това нямат
толкова много свободно време, за да се видят с приятели, с близки, отказват поканите, всъщност, на близките да празнуват заедно, защото работата им е такава, че Коледа е най-важното време, в което да работят. Главната героиня е управител на търговски център. Сами разбирате, че той не може да затвори Коледа. Главният герой, мъжът пък, е книжар. Той е собственик на верига книжарници. Те също не затварят по Коледа. Това е времето, в което книгите се продават най-добре, поне по мое лично мнение, като читател. Абсолютно. И те трябва да работят. Хората, които работят за тях, също трябва да работят. Тук казвам, малко Дикенсово вече отиваме към Скруч, така... Да, те и двамата държат на това професионалните ангажименти на служителите им да бъдат приоритет, не семейството. И това се проличава в техните действия. Няма да разказвам детайли. Само, че живота на тези двама души в един момент се преобръща и се преобръща от една вълшебна книга, която така попада в техния живот, издирвайки своя книжар. Книгата си търси книжаря, този, който ще отговаря за нея. Тази вълшебна книга, тук е интересното, че в нея е записано миналото, настоящето и възможното бъдеще на хората, които живеят на Земята. Аз само с секунда ще се прекъсна, за да обясня, че аз тази книга не съм я чел. И ние в момента правим това интервю след официалната среща на днес с блогъри, влогъри, букстаграмъри, въобще всякакви хора, които обичат да четат, пишат, снимат за книги. И трябва да призная, че съм изключително впечатлен от събитието, от представянето и от нещата, които Деси разказа. И се опитваме максимално сбито и максимално, как да кажа аз, без да ви разваряме по никакъв начин, да ви сполваме, да преведем цялата емоция от книгата. И сме в Лърки, което е едно супер яко коуъркинг място. И наистина с Деси, докато обясняваше за книгата, каза толкова много интересни неща, че наистина абсолютно ми е адски трудно да й дам възможност да каже абсолютно всичко, което беше. Трябваше да снимаме двата часа, в които буквално си говорихме. Защото тя отговори на всичките ни въпроси. И има въпрос във връзка с... самата корица можете да я видите. Ще има и линк, разбира се, къде да я намерите. Но самата корица е много интересна, защото представлява коледен орнамент с часовникови стрелки. Това във връзка с пътуването на времето и фантастичния елемент, нали така? Точно така, защото героите пътуват, връщат се назад в миналото, в своето минало, в така близкото настояще се връщат, не съвсем в настоящия момент, нямат възможност да попаднат там, и отиват в бъдещето, което е възможното тяхно бъдеще, което все още не са избрали дали да бъде такова. И тези стрелки символизират точно това, включително и часовете, които са наредени около коледния мотив. Говорят за едно време, което е леко хаотично, не върви по стандартния ред, както сме свикнали. Следващия ми въпрос е във връзка с твоите вдъхновения и за това как въобще се случва едно написване на книга с тази идея. Защото, както всички знаем, авторите се делят на два вида. Хора, които сядат, плануват, планират, подреждат цялото нещо, след това сядат и го написват. И други, като Стивън Кинг, между другото, например, който сяда просто и каквото излезе и каквото се напише. Въпросът ми е свързан с това, защото двамата ти главни герои се казват съответно Мария и Николай, което няма как да не носи съответната смислова натовара за връзка с празника и с заглавието на книгата. Първата част от въпроса ми всъщност е: как седна да я напишеш? Т.е. изля се наведнъж или седна и я планира? И второто, говорят ли ти героите в главата? Не се преценя. Това не е знак за това, че човек има някакви психологически проблеми. Това е просто нещо, което всеки автор според мен усеща по индивидуален и различен начин. Затова ми е много любопитно да чуя твоята гледна точка. Ами между другото, аз съм голям фен на Тери Пратчет и в един от неговите разкази той казва точно това, че всеки автор трябва да се замисли на моменти, това, което каза за мозъка, че все пак е хубаво така време на време да... Но след определена възраст да си правиш преглед, да виждаш тези гласове, които ти говорят и даваш съдържание, дали всичко е съвсем на 100% стандартното, хайде така да го наречем, в функционирането на мозъка. Нали, тук малко се шегувам, но той наистина разказва нещо подобно в един от неговите разкази. Аз съм също голям фен на Пратчет, вярвам и напълно те разбирам. За идеята, да, в началото имах конкретна идея, просто видях как започва книгата, конкретното място, конкретните герои, имах идея какви да бъдат тези хора, като характер, като преживяно от тях, защо са се озовали точно там,
на този кръстопът в живота си, какво им се е случило, но изключвайки тази начална точка, която ми беше пределно ясна, кога да започне действието, на какво място и кои да бъдат главните герои, след това вече не съм планирала нищо. Тоест, наистина съдържанието си дойде само. Тега. Аз просто седнах да пиша и оттам нещата почнаха да се случват. Това е страхотно за мен. Винаги смятам, че писането е един особен вид магия, наистина, която трябва да приличам на нещо Хари Потър, е като трансфигурацията. Измагиосваш нещо от нищо, което, нали... Така, аз самата обичам, опитно, докато пиша, да се изненадвам, т.е. героите и нещата, които им се случват, да ме изненадват и на мен да ми е интересно да пиша. Буквално се едно гледаш филм, който не знаеш точно какво ще се случи. Е, това още появява, че за мен беше също интересно. Твоята собствена глава, нали, това е супер готино, наистина като развитие, че сядаш просто и не знаеш къде ще те отведе. Да. Твоята собствена мисъл, така че... Така е написана книгата. А вторият ми въпрос е във връзка с имената на твоите герои и с речника на гърба на книгата. Хора, тази книга има речник. И тук да направя една бърза вметка, която така информация получихме по време на предофициалното представяне. Ти всъщност се интересуваш от астрофизика. Да. Значи освен, че си PR, между другото завършил моден дизайнер, значи PR експерт, моден дизайнер, астрофизист любител. Любител, да. Физик любител. И помежду другото, нали, и книга. Така, не знам как успееш да го съвместяваш това нещо цялото и въобще... То така се случи! Ами всъщност от дете имам много различни интереси, предимно свързани с изкуството, защото да, аз съм завършила моден дизайн и това до голяма степен е предопределило какъв човек съм, тъй като да си близко до изкуството, да уважаваш изкуството, да имаш отношение към него, е нещо, което те подпомага и те изгражда като човек, като личност. И мисля, че само е допринесло за изграждането ми като характер, като човек. Конкретно за имената на героите, защото ме попитала как съм ги измислила, те не са случайни и са съвсем направо преднамерени. Тоест, имената на героите си носят своята символика. Ето Мария и Николай са имена, които се свързват с Коледа, с празниците преди Коледа. И съответно всеки един от тях името си носи своята тежест и кореспондира с личността му. Друга част от героите, които са от въображаемите светове, те носят имена, които са заимствани от древногръцката, от римската митология и също означават нещо конкретно. Затова и речника, който е на гърба на книгата, ще помогне, защото това са думи или имена, които в наши дни вече не са чак толкова добре познати. И мисля, че ще помогне на читателите да се ориентират по-добре. Включително има и измислени от мен думи, да речем като думата телестранира, което е в превод, в така наречения речник, създаден от мен, означава предаване на съдържание, текстово съдържание от една книга в друга. Еха, това ако можеше да стане наистина, щеше да е супер готино. Говоряки за речника и за оформлението на книгата, не мога да не попитам с кой работи по тази книга, тъй като аз вече знам, но е добре и вие да знаете. Може би първо да започнем случая от корицата, която вече видяхте. Корицата е на Стоян Атанасов от Contour Creative и той наистина успя да пресъздаде магията, вълшебството, което извира вътре в историята. Вече коментирахме стрелките за това, че времето не се движи в стандартния порядък, който сме свикнали. Ние хората, коледните елементи. Мисля, че се получи една много красива корица. Златните символи, които виждате, всъщност са част от историята. Те изпъкват по ръбовете на главната книга в историята, която всъщност се телестранира в книга на Земята. Накратко е това. А сега, да разкажа за останалата част от моя Dream Team. Това наистина е моя мечтан екип, с който да работя по книгата. Елена Павлова, всички добре познавате Елена, няма нужда да ви разказвам за нея. Тя е човек, който аз познавам задочно, преди да се срещнем на живо, тъй като тя е автор, преводач, редактор. Абсолютно. И страхотен човек. Страхотен професионалист. Трудно ми е да изкажа думите, които, нали, бих казал лично на нея, за да я благодаря. Няма да мога в едно изречение да се вместя.
Но не се едно голямо благодаря на Ели. Благодарение на нейните усилия, аз мисля, че успях да науча да взема първите си уроци по творческо редактиране. Хай, не писане, творческо редактиране, защото то си беше наистина творческо. Аз с удоволствие бих направил една бърза вметка тук пак от информацията, която си размерихме по време на тази среща, която направихме. Твоите издатели са винаги Слава от Orange Books и изказаха изключително ласково във връзка с това, че как да кажа, ти като автор си подходил изключително професионално в това да, как да кажа аз, да изостриш занаята си с помощта на редактор. И общо взето ти е чужда идеята, че това, което си написал, винаги е най-доброто, за което всъщност те поздравявам, защото според мен един човек винаги може без значение в какво да е все по-добър и по-добър. И факта, че Елена се е включила и че нещата са се случили по начина, по който са се случили, демонстрира, че наистина нещата са... Т.е. самата книга се е получила много, много нива над това, което е започнала като начало. И смятам, че ще чакаме някакви нови изненади от теб по-нататък или... Да, времето ще покаже. Наистина с Ели работихме много плътно като екип и тя много допринесе за това да изчистиме цялостно сюжета и книгата да бъде в този вариант, който в момента вече е между двете корици като съдържание. И не на последно място, другия човек, който е част от екипа, Ива Колева, на която също много благодаря. Тя е коректор на книгата и благодарение на нея текстът ще достигне до читателите в един, по мое мнение, съвършен вид. Ива работи страхотно и съм сигурен, че наистина това, което твоят Dream Team около теб събран така, да сте направили нещо наистина страхотно. Може ли само още нещо да допълня? Защото част от екипа реално са и моите издатели, Деси и Са. Всъщност, именно благодарение на тях се събраха такива уникални професионалисти в този екип и благодарение на тях тази книга изглежда по този начин. Така че огромно благодарение на моите издатели. Сега, аз обещах на Деси, че няма да я карам да се чувства неудобно или да притеснявам с някакви изненадващи въпроси. Следва само едно нещо. Моля те, вземи книгата. Така. Кажи ми как се чувстваш. Истината е, че днес е първият ден, в който успявам да я прегърна. И има... Само бях чувала писатели, които разказват за това, че като си прегърнат за първи път книгата, имат чувство, че това е тяхно дете. Това е един доста дълъг процес, доста дълъг път, който извървях аз. В началото съвсем сама, след това и с помощта на екипа, с който работи. Чувството е незаменимо. Наистина е доста емоционално и ще се радвам, ако тази книга, 12 часа преди Коледа, попадне в повече български домове, сподели се между вас, между близките ви и бъде препрочитана, защото си мисля, че историята може да бъде препрочетена и след всеки един прочит читателят да открие нещо ново за себе си. Това е страхотно. Това е страхотно, наистина. И отново последният ми въпрос, наистина изпирам. Ти какво си пожелаваш за Коледа? Аз си пожелавам на първо място да бъда здрава и хората около мен, на които държа, също да бъдат здрави. Мисля, че това е най-голямото богатство, най-ценният ресурс, който аз имам в моя живот, е времето, с което разполагам. И затова си пожелавам да имам повече време за близките ми хора. Пожелавам го и на вас. И 10 000 тираж. Да, и това също. Приятели, това беше от нас за днес. От мен Алекс и от... Мен Десислава Чучулайн. И 12 часа преди Коледа, защото те са главния герой в това видео. Благодарим ви, че бяхте с нас и с нашия BookTube канал. И смятайте, че тази книга сме ви препоръчали като задължителна за четене около Коледа. Благодарим на Деси, че се съгласи да застане пред нашата камера. И освен да ви пожелаем приятно четене, май друго не ни остана. И много хубави коледни празници. Абсолютно. Чао! Чао, мен!